Представете си напрежението, когато целият свят гледа всеки ваш ход. През 2005 година един българин не просто играеше шах, той пренаписваше историята. Това, което Веселин Тополов направи в Аржентина, шокира гросмейсторите и накара цяла България да затей дъх. Всичко започва в морската столица Варна. Още на 8 години малкият Веселин показва талант, който не може да бъде пренебрегнат. Докато другите деца ритат топка, той пресмята комбинации с невероятна скорост. Баща му е този, който му показва първите фигури. Много бързо става ясно, че той не е обикновено дете. На 12 години вече е майстор на спорта. Неговият възход е сладкавичен, но пътят към върха е осеян с трудности. Той трябва да докаже, че момче от малка България може да се мери с руските гиганти. През 90-те години Тополов става гросмейстор и започва да побеждава най-силните. Неговият стил е агресивен, безкомпромисен, винаги търсещ победата, а не равенството. Този рисков подход му печели фенове по целия свят, но критиците се съмняват дали ще издържи на напрежението. Годината е 2005. Световното първенство в Сан Луис, Аржентина. Осемте най-добри шахматисти в света се събират, за да определят новия крал. Никой не слага Тополов като фаворит номер 1. Всички гледат към Ананди Свидер. Но още в първия кръг се случва нещо невероятно. Тополов започва серия от победи, каквато шахматният свят рядко е виждал. Той буквално прегази конкуренцията в първата половина на турнира, тупайки точка след точка с безмилостна прецизност. Резултатът му от първите 7 партии е феноменален, 6 победи и 1 равенство. Това е представяне, достойно за компютър, не за човек. Светът е в шок. Българският лъв на дъската не дава шанс на никого да си поеме дъх. В България хората не спят, за да следят партиите му. Новините започват с неговите ходове. Той се превръща в национален герой, обединяващ нацията по начин, по който само спортът може. Всички се питат, може ли да издържи до края. Втората половина на турнира е тест за нервите. Конкурентите се опитват да го догонят, но преднината му е твърде голяма. Тополов играе стабилно, пресметливо, като истински шампион, който знае, че титлата е на една ръка разстояние. И моментът настъпва. Веселин Тополов е обявен за световен шампион на ФИДЕ. Той вдига трофея, а името на България е записано с златни букви в историята на най-интелигентната игра. Той е на върха на света. Но историята не свършва тук. През 2006 година идва матчът за обединение на титлите срещу Владимир Крамник-Велиста. Този матч ще остане в историята не с шаха, а с един от най-големите скандали, известни като туалетната война. Отборът на Тополов обвинява Крамник в твърде чести посещения на туалетната, намеквайки за измама. Напрежението е толкова голямо, че матчът е пред провал. Това не е просто спорт, това е тежка дипломатическа и психологическа битка. Въпреки героизма и борбата до последно, Тополов губи този матч след тайбрек. Това е тежък удар. Много хора биха се пречупили след такава драма и скандали, но не и Веселин. Той продължава да се бори. През следващите години той остава в елита, печели супер турнири и доказва, че класата му е вечна. През 2010 година отново играе за титлата, този път срещу Анант в София. Да играеш пред родна публика е огромна отговорност. Цяла София е украсена с шахматни символи. Битката е епична, като всичко се решава в последната партия. Тополов поема риск, опитвайки се да победи, вместо да играе за сигурно равенство. Той загуби тази партия и мача, но спечели уважението на всички за своята смелост. Той показа, че в живота, както и в шаха, трябва да си готов да рискуваш всичко, за да постигнеш величие. Тополов е носител на шахматен Оскар за 2005 година. Той вдъхнови хиляди български деца да се запишат в шахматни клубове. Неговото влияние върху интелектуалното развитие на младите е неизмеримо. Анализаторите описват играта му от този период като една от най-динамичните в историята. Той не чакаше грешките на противника, той ги предизвикваше. Той превърна шаха в гладиаторска битка. Днес, когато погледнем назад към периода 2005-2010, виждаме златната ера на българския шах. Веселин Тополов не е просто спортист, той е символ на интелектуалната мощ на една малка нация. Неговата история ни учи, че няма непревземаеми крепости. С ум, труд и малко смелост, дори и най-високите върхове могат да бъдат покорени. Веселин Тополов завинаги остава царят на българския шах. Ако тази история ви вдъхнови, абонирайте се за канала България Индекс за още разкази за велики българи.